Металните тръби вътре в скелето за подобряването на автомобила спрямо по опция малък, среден, голям бизнес, плюс фолио от предно и външно, се разширява лекичко по начин, по който не само да се сложи силикон, защото то силикона от... нали, правите отговор. Така, вие знаете, да е професионално като действен автомобил в производство. Третото, първия, втория пример, плюс апгрейда, това, което го споменавам, плюс избора, плюс модата, боята и фаровете, е гаранция за развитието на големите, средните и по-малките. Ние сме от средното на 1.5. До средното сме достигнали по някои показатели. Така. А дрехите ще бъдат по същия начин, както аз съм облечен. Защо? Ами помислете малко за психиката. За да и в... То не е, че трябва да унищожите всяко производство, но не за всяко нещо. Да се запази 125% от производство от тези 125 години на автомобили за нещо, което е било началото някъде, където е било със състезанията, не знаете, с пътна безопасност и строичи, както в България има едни бегли спомени в всички области, да, всички области, но не да, по този начин да го обясня. Трябва да е много плаващо, психически, финансово балансирано. Защото разликата в мирогледа на човека е, че никъде не е бъркано, но то е направено с някаква граница. От един цвят до друг цвят има граница. Но за да запазите тази граница, трябва пък и препоръчително пък да сте така светло облечени, пък и костюмите са по този начин, да е по... и с разликата. Защо ли? Защото прекамерната разлика, почте си промените психата спрямо телевизорите и това. Защо ли? Ами има такъв тип около 5 до 45% в Нью-Йорк, такъв тип несъбрана статистика. И аз ви предоставям по този начин, но е в полза на България спрямо да ни фрудете всяко нещо. Защо ли? Так, това е най-добро, но не за всяко нещо. Така, отново ще върши книжка, аз това съм го обяснил. Най-големия минус в България е стана в сградите. Стана в сградите да се възстанови означава, че трябва да възприемете точно това, което го споменах някъде в миналото, на сериозно възстановяването на нещо, което е апгрейдваща, реставриране. Това е да вземете една сграда, която да я възприемете като музей. Са, не можете в всички области сградите на 40-50 години да ги възприемете като музей и хората да ги възприемете за наследство, за пари, за финансов портфел и така нататък. Много е важно да употребявате повече богат речник относно изразяването. Думата, че аз съм човека, който горе има контрол. Къде? Аз съм сравнен с уния мултимилионери от бивща държавна сигурност, когато аз съм израснал. Съм роден тогава и до 2006 е сменено поради по... Той е Държавна агенция за национална сигурност, означава, докато спрятате майтап, ще ви кажа, аз съм казал едно нещо. Абе то, ние тук сме 15 човека, пример, ако съм от икономическа полиция и от икономическа война, ние сме тук 15 човека. Кой е изнервен повече да го чупя? Зайди пак аз да го да му се изплюя, бе. Са, виждате ли колко е неудобно, да? Е, така се живее по-дълго. Обаче на мен да ми го кажа това нещо, как ще обратно, то ако ми се легитимират. Аз да кажа, много се извинявам, но как гледам, като един как? Ами обяснете колко съм смешан отстрани. Като един как? От мъжеството. И шоу. Аз обиждам себе си. Шоу, клоун, палячо, смешник. Никакъв такъв смешен. И има ли смисъл? Аз по-добре себе си да обиждам, защото аз... За ми израсне мозъка спрямо тук в България, не е лесно да водиш разговор с не човек. Софтуерна програма. Но и това не е проблем. При мен не е проблем, защото финансовия портфел. И ще ви кажа едно нещо. Като имате един автомобил,
и си имате етика и право, затова има едно нещо. Моя препоръка, като правите протестни, как се казва, протести, инициативи. Аз знам, че знаете отговора, просто да се напасне мозъците за едно и също. Инициативи, шествията, това е тип за празници. Надписа отдолу, трябва да го махнем. Моя препоръка, но пък като резерв, да ни хабите финансови средства, оттам и за номер. За кой? За регистрационен номер. Защо? Защото не случайно подкрепям, като съм бил по-малък, 90 години хора, които получихте отговор за списанието, не мога да се разделя с това списание, защото мъдразно. Сега такива като мене, с тези 5 учебника, това са във всяка област по 5%. Ами сега 28, 30 област по 5%, това е 150% да възстановите нещо от миналото. И не, т.е. да спечелите до 50% възвръщаемост прямо труда. И оттам желанието. За кое? Би да обичате кофта за буклук. Това е. Какъв е проблема? И е желателно да уплътнявате чувала. Аз имам един чувал, той ми... за буклука, нали? Аз мога сам да се опаковам за буклука, да е по-лесно. Ще го кажа защо. Тук съм се разположил на булевара Витушева поради тези причини, че шилометрената вълна, да се изразявате бурно мнението, и ще ви дам отговор за матрицата за батериите горе. Ама съвсем нормално. Ама аз не нося отговорност. Знаете ли що? Защото имате една зрителна измама от телевизора, като го слушате, като го видите, като го чуете, да си мислите, че от един човек се решава. Това нещо и хората са били поканени там. Това е пълен абсурд. Защото се бъркат задълженията, професиите и труда на хората спрямо нещо си. Та защо набутвам постоянно излезете кораб, малките корабчета от политически среди спрямо кораб, политическите кораби майки от Народното събрание, има причина. Защото да се върне 55% твърдо, плюс още 20% заради вътрешния вирус на човека. Ама не ги обиждате хората, защото ще има една жена, която се е научила така да слуша, да слуша, един мъж да слуша, да слуша, да слуша. И вие ги избивате. За аз, че не съм се направил сетето за личен автомобил, после да мина чисто, това е причината, не съм смърднал пръсто да справя се, може, защото се изморих и краката ми са като на един човек от лека атлетика, където от 2002-2003 година е тренирал толкова хоби за бодибилдинг, че краката му са превърнали като такъв, който да кажете: абе, ти не си балкански шампион по лека атлетика, пак никой не те е видял, нямаш един златен медал, не си агент, бе. Сега видяхте, що е спорт. 23 години. Аз мога да ви потвърдя, че в родния ми град Добрич ще го потвърдят всички, които са там. Но от А до Б до София, знаете за хронологията. Не е лесно психически. Наляво Б, Б, а при това П. И знаете, за психиката ми такъв е живота. Но да си възвърнеш и да уважиш на средно-висше образование с инженерство, после икономика за второ висше или полувише или магистратура, ти пак си специалист, експерт, професионалист, служител, но с имидж. Знаете ли що? Защото това, като го потвърдите, моята логика е... Знам, че мразите едни хора и някои хора вече са психически изтормозени от родени през 70-те години. И аз следващата глупост. Аз съм от 2000-та година съм роден и мисля по-плаващо. Що ли? Трябва космическото ви мислене спрямо маслините, кафето, цигарите, да го изхвърлите по естествен начин и да сте по-спокойни. Защо ли? Защото да треперите
спрямо, че тези, които са, от 50, които са останали сред живите от 20-те, 30-те, 40-те, 50-те, 60-те години, аз от детокса съм стар, айде, защото съм по-малък, да ви по-лесно. Представете се, че съм на 36 години, на 37 години, но съм на 60-70 години на мозък, на разсъждение, да е по-лесно. Но малко хора с моят темперамент. Отговор е хобито. От фитнеса без професионал. Но то е направено, че ако сте изгубили нещо, което ви го нямате, пък аз го имам, получихте някъде отговор. И късмите нещо, което ва дразни, то е защото печелите повече. Ви кажа, що стана се видоизменил не защото са виновни в производството, в инженерството, да е по-лесно в инженерството и в дизайнерството, а защото трябва да приемете това, което ви казва човека. И там е, имате, ако направите едни грешки, малките, средните и големите, големите, средните и малките, имате 3 месеца да го оправите до една година, оттам ви се взима другия малък, среден, голям бизнесмен, голям, малък, среден, голям, ви взима там, където е, или просто ви се отнемат правомощията на територията на България, да се занимавате с това, с Европейския съюз, под въпрос и под въпрос Европейско икономическо пространство и до Ню Йорк много въпроси. Но ако някой го е казал, пък аз не съм го чел, как да ви признаено нещо? Жена ми лайф, жена ми Алекс, прямо родителския контрол, веднага зацепих спирачката с ръчната и спрямо скорост и светкавично, с импулса съзнителя, като отбивам постоянно лявата ръка, като сменям скорости и така, така. Обаче не знаете, че така прецаквате, сам черешната не са прави така. Набивате спрячки и на импулс с лявата ръка, обаче трябва, т.е. с ръчни. Това е по този начин. Аз мога да го правя това нещо, защото аз имам тренинг от малък. Но за да не прецаквате скоростната кутия, така както сменяте скоростите с механична скорост на кутия, така се намаля. Но това е тренинг, аз от малък съм го правил с малка скорост или лудниста от Англия 50, 60, 70 км по този начин. А при автоматичните скоростни кутии там системата трябва да се добави нещо, което е нормално. Да, и знаете, при автоматика и полуавтоматика има едно нещо така. Трябва да свиквате веднага за първото и второто. Разбирате ли? Обаче там много е трудно. Да ви кажа що? Защото пък обичам тировите от 90-те години, след 95-та година. Просто има една ръчка, която е магнитна спирачка за първото, второто, трето, четвърто и пето. Да, по този начин и аз влизам в надпреварата, а добавката ли? То е едно професионално нещо, което се добавя, за да не прецакате, пък ще имате повече сигурност. Но трябва да заложите във финансовия бюджет, във вашия портфел, 10-15 години, дали има някакъв смисъл. Но нещо, което може да се приложи в бъдеще време и в това, при нас, трябва да направите от 1 до 10, от 10 до 20, от 10 до 15, айде да е по-лесно, от 100 до 150, от 100 до 110, 120, по този начин, за да може да нахраните вътрешния пазар, това, което по този начин. Защо ли? Но трябва и по правилен, респективен, уважителен начин. И това са едни икономисти, които, ако го смесите с политиката, 10 учебника не са за всички. И там е по $200 на секунда. За кое не?
Питайте данъците колко са пък за обратното, да го върнете пък на държавата. Спрямо големите малки среден бизнес. Та, ако ме питате това ли ти е цената на мене, аз бих казал само като ми го кажете, няма ви обърна внимание. Знаете защо? По-добре да съм с 5 лева, ма поне да обучам себе си. Защото да вземеш 10 години от щастието на един човек, аз няма на вашето дете да го взема 10 години, обаче не ви обръщам внимание, по-добре моя апартамент да е вграден вътре, или по-точно имам 6 апартамента, 1, 4, имам 5 апартамента, пък живея в един апартамент с палатката, що ли? Имам и чадър, що ли? Защото пък се търся нови уплътнения дни по този начин. Как се казва, аз използвам един стар термин пръчки. Сега всеки би се е смял, така. Защо използвам този термин? И то, като се сещаш 20 години за едно и също, то нормално и да повтаряш така. Сега, отговора на обратно. Думата пръчка има термин. И аз пък си признавам всяко нещо. Но когато попълвам разликата, ако някой са били в такъв тип ситуация, отговора не си прете майтап, с разговора, като съм го правил 2017 година, 2018 назад, защото ще ви кажа, че имам последователност. И отговора ми по случая първите 5 години, първите 7 години от 2015 година, всяко нещо има минало за мен. Но отговора е малко по-спокойно, защото живота е един. Но когато с удоволствие капитаните понякога казват ми, нали, отговора е лейтенанти станаха капитани, после полковници и генерали, ви трябва да носите отговорност като такива. Да е по-лесно. И да убивате родители по някакъв начин, аз пък съм убиец на роднини, които аз тук не в София нямам роднини. Някои ма знаят, че съм икономически убиец международно. Но икономически убиец международно, че убих себе си. И в правосъдието убих себе си. Вътрешно министерство, гледам да нямам препятствие, защото пък приказките, убих себе си с контрол. Защото вече съм възрастен. Това е. Но ако има хора, които са с различно израстване в мозъка, поне да се спазва основното за първия, втория пример, за това. Думата за пример, секунда 100 лева. За разговор. Що ли? Ви уважавате ли 5 лева в джоба? Е, получате отговор. Подарък? Няма подарък. Подаръците са от родителите. И от близки и познати по празници. Това, което мога да кажа. Последните 5 години за 10 лева ги превърнах като една секунда за 100 лева, 100 долара, 100 паунда, 100 евро, 100 йени, 100 рубли. Еквивалент на това, което казах, всичко. Що ли? Много мраза да ми приказвате глупости, пък като си припомня мозъка, ние всички сме красиви. Но по професии в България, за възраст на някои сайтове, трябва да има контрол по начин, по който приказките. И никой не обича приказките относно едно и също, защото човека става луд. Психически. И нищо лично, преснете тези филми, защото, нали, по IQ да обиждате човека луд, то скучно вече. Все едно темата хубаве, писта ви там, боя едно и също. Ми посмете по правилен начин. Или изречението, писта ви с тези решетки едно и също, там не е било изчистено, или отговора, писта ви с тази ограничителна част прямо от какво. Ай, пластмаса е там. Пръчката. И някои хора биха казали, ви знаете ли тръм? Не. Мето.